В този момент появи се една ревност, аз разбира се давах поводи за което, защото и за мен беше нещо ново и за него беше твърде стресиращо това, че ме няма с цели месеци пътувам нагоре-надолу и някакси нещата започнаха да придобиват друг облик и, както се казва, макар и истинска да остана издържана това напрежение или може би по-скоро и ние се предадохме, не знам, но бяхме и твърде млади, по-специално аз, той беше по-голям от мен, но... И аз бях твърде млада, както казват хората, че грешките на младостта се оправдават липсата на опит. А пък и той беше, както се казва, втория мъж в живота ми. Някакси на този етап не си представяхме семейства, деца и такива неща, а той имаше такива амбиции към мен и това също отделно ме стресира. И както и да е, не ми се получи тази връзка, но пък е връзката, от която помня най-хубави моменти. Беше много такава динамична връзка и даже когато изгледах филма «Три метра над небето», си припомних за тази връзка, защото главният герой много ми прилича на него. И така, но не си спомням с мелахоли и такива неща за връзките си, защото това са хубави, дори нали, лоши моменти, преживяни с един човек, те са се обогатили по някакъв начин, оформили са личността ти и са ти показали как да продължаваш напред. И така, май ти надул главата, обаче аз поне да не съм се наспала, като не съм се наспала, говоря прекалено много. Не, аз във връзка с тази кампания, която правя на предаването VIP Зона и на интервю, всъщност... И слушам с такова удоволствие и ставам част от любовните връзки, които ми разказвате, че се чувствам малко по-мъдра и малко по-опитна в любовта. Вашето преживяно трупа моя емоционален опит, но нищо, може да продължаваме нататък. На мене ми е изключително приятно. Сигурна съм, че тези сантиментални моменти се харесват и от нашите слушатели. VIP интервюто. Събота. Преди обед. Радио Веселина. Верните в моя живот страшно много дължа, за това, че приех за любов всяка ваша лъжа.